Диктовка за 4-ти клас. Щъркел стрела. Ще чуете текста 3 пъти. При първия прочит слушате, при втория пишете, а третият е за проверка. Щъркел стрела от Росица Бояджиева. Още от древни времена хората се радвали на големите и красиви щъркели, които пристигали в Европа през пролетта. За тях те били таинствени птици, които през есента излитали незнайно къде. Отговорът на загадката дошъл за тях внезапно, като блясък на светкавица. През 1822 година в замъка Ботмер, Германия, бил застрелян един бял щъркел. В тялото му било скрито разбулването на мистерията. Там била открита една африканска стрела, с която птицата е била простреляна отдолу нагоре през врата. Човечеството получило поредното познание за света, а птицата била наречена щъркел стрела. Още от древни времена хората се радвали на големите и красиви щъркели. Които пристигали в Европа през пролетта. За тях те били таинствени птици. Които през есента излитали незнайно къде. Отговорът на загадката дошъл за тях внезапно. Като блясък на светкавица. През 1822 година в замъка Ботмер Германия бил застрелян един бял щъркел. В тялото му
било скрито разбулването на мистерията. Там била открита една африканска стрела. С която птицата е била простреляна от долу нагоре през врата. Човечеството получило поредното познание за света. А птицата била наречена Щъркел стрела. А сега проверете текста. Още от древни времена хората се радвали на големите и красиви щъркели, които пристигали в Европа през пролетта. За тях те били тайнствени птици, които през есента излитали незнайно къде. Отговорът на загадката дошъл за тях внезапно, като блясък на светкавица. През 1822 година в замъка Ботмер, Германия, бил застрелян един бял щъркел. В тялото му било скрито разбулването на мистерията. Там била открита една африканска стрела, с която птицата е била простреляна отдолу нагоре през врата. Човечеството получило поредното познание за света, а птицата била наречена Щъркел стрела.